Правилно четете! Добре, хора, отиваме на Малдивите. Ставам. Оправила съм си багажа още вчера. Много изненадващо е за всички, защото никой не знаеше, че ще ходим с Виктория на Малдивите. Но ние тръгваме. Така че ставам да се къпя и да се обличам, защото с малко тя ще дойде, ще ме вземе и отиваме към летището в София. Хайде! Готови ли сте да видите колко ми е спретнат куфара? Всичко е навсякъде, няма проблем. Тук имаме гащи, тук имаме козметика, там имаме козметика, тук имаме козметика, тук имаме козметика, дрехи навсякъде, тук някакви други работи, пак гащи. Абе, пак козметика, скандална работа. Значи, tips and tricks, със сигурност не мога да ви снимам. Тъй като това на Малдивите, какви дрехи трябва да си имаш? Бански. Прическата ми е топ. А това е райчето. Райчето не сте я виждали, виждали само лайчето. А това е райчето. Тя е много миличко и не ме бие като лайчето. Тя само ме гушка и ме целува, нали? Да. Много добричко. Добре, хубаво. Аз влизам вече наистина да се къпя и да се правя, защото не остана време. Такъв козунак се. Къде? Айде във фурната. Снимах доста неща до сега, но се оказа, че клипчетата са се пускали и са се спирали, защото нямам памет и нещата не са се запаметили. Изтрих над 10 000 неща, 6800 снимки и над 4000 видеа. Е, готови сме. С малко ще ви покажа аутфитът ми. Чакам Виктория да дойде да ме вземе. И ще ви снимам всичко оттам нататък. Надявам се поне да мога да уловя всичко. Ето я, звъни ми. И ето ми го аутфитът за пътуването. Анцокче на Найкче. Ейрфорски, бандана и мега яхта тениска. Хулиганка, която се мачва с кейсът ми. От Венете Фешън. Извинявам се за бъркотите зад мен. Правя багаж. Айде! Айде! Къде отиваме? Еми, тайна май. А? Ще ядем. Айде! Те папкаш. Какво ви кажа? Окей, на летището сме вече. Сега се проверяваме на кой терминал сме, понеже сме незалухави. И разбира се, това нещо трябва да проверяваме, когато дойдем тук на летището. И така. Държваме в течение. На кой терминал сме и отиваме на терминал 2 сме си, точно тук къде си бяхме дошли. И така, къде си бяхме дошли? Не знам. Това е напълно празно. Няма почти никой. И да. Искам само да се оплача, че тук направо ти се завида свят, докато стигнеш за там, където трябва да стигнеш. Плани коридори за COVID и ужас. Така. Ставате част от нещо доста вълнуващо за мен, защото никога до сега не съм виждал самолет. Не съм летяла със самолет. И за мен това е много готин и нов експириенс. Идихате с мен. Аз ще я гайдвам. Ти казвам какво се случва, кое къде и как се прави. Сваровски, where are you? Вие пътували ли сте с самолет? И ако да, как ви беше първия път? Много, аз много се вълнувам. Викито ще бъде моят гид за това как да се пътува с самолет, какво трябва да се прави, какво не трябва да се прави. Не трябва да се пуши в самолета.
Айде какво? Да вземем вода. Какво не трябва да се получи самолета? Момичетата на Малдивите отиват и си правят партия за една вода. Представам ви моят най-добър приятел за следващите 2 часа. Защото, разбира се, като един блогър, инфлуенсър и така нататък, не съм си зареждала телефона цяла нощ. И сега трябва да го зареждам тук. Опа. Следващия инфлуенсър също се присъедини към мене. Топа сме. Да. Един самолета. А, да. Къде? Ето го там. Да. Айде да. Ето го там. Някой чето, вие возили ли сте с самолет? Няма пишете долу в коментарите да видим колко са като мен. Пиченца и пичове, искам да ви кажа, че викате много в YouTube, затова линк към нейния канал ще намерите долу в описанието, ако е създаден до тогава, когато аз качвам този клип, ако ли не е в някои от следващите. И това е. Причам на... Да. Аз знам. Какво е? Не на катеричка. На катеричка? Не на лисиче. На лисиче, да. На лисиче, защото си рижовка. Сега, между другото, знаеш колко много ще ми светлее косата? Ще стана супер, супер, супер по-света. На мен е много да ми избие червеното от това. Да, между другото. Може да се поизмие сега от водата. Да, ще видим. Ще видим резултатите, когато се връщаме. Да. Да. Мега якото! И тук ще жай за бодър детето. Тези, които не са влизали в самолет, хора, ето така изглежда. Малко прилича на рейс. И тези прозорчета изглеждат много по-големи по снимки и по клипчета. Запалихме. Добре, хора, запалихме. Остава само и да тръгнем. И остава и да пристигнем. Да го дадим. Да. Super excited. Super excited. Хора, супер шега ми е и предполагам, че това е, защото съм много развълнувана. Почия се на куче. Окей, мисля, че точно след малко би трябвало да бъде момента. Леля, аз се изчервих. Много яко. Много яко. Не, само един час в Франция. 9 в София.
часа на летището в Дубай за разпускане, губене на време. Цяло ще разгледаме. Ще видим дали може да се слиза от летището. Полагам не. И така. Ако има нещо интересно, ще ви снимам. Ако ли не, ще се видим в следващия полет. Дали да се облека с вечера, защото може би би могла да духа и да ми бъде студено. Хора, тук 40 градуса. Само студено не е. Тук оставаш. Не дава по-дека. Тук сме, сега ни качиха, това е нашето самолетче, ни качиха в бушче, което ще ни откара до самото летище, в смисъл вътрешната му част. Вижте, че снима абсолютно всичко. За да не едете патенцо, да не останат невидели. Много яко. Кофите много яко. Значи пътя от самолета до летището е като от Дружба до Надежда или от Кичука до Кършака. Минаваме през това. Добре, ще оставя туристи в себе си тук на това място и повече няма да се включвам с такива неща. И имаме 3 часа до следващия полет, който е за Мале. Когато се предвижда е и 7 часа ще сме в Мале. Тогава имаме трансфер и после ще имаме колкотела. А сега с лифта трябва да намерим къде се заредим телефоните, защото аз имам 3%, но съм ви вярна, вярна съм ви на куче и снимам за вас последните си 3%. И така. Това е апдейта, много е шумно, огромно е. Пътувахме от самолета там, където всъщност каснахме, до мястото, до самото летище. Пътувахме 30 минути. Можете сами да се правите сметката колко е голямо. Огромно е. И да, много якичко. Пътувахме и не знам кои подред проверки. И сега се идваме към нашия си гейт, да си чакаме малкото ни сладко самолетченце, което ще ни отведе право на Малдивите. Палите си, тук е толкова готино, че аз искам тук да остана да живея. Супер много ми харесва. Много е. DMS Stoner в Дубай на 4.20. Аз сега усещам, че видеята от три пътни ще бъдат доста разкъсани и може би това ще бъде само видеото, в което пътуваме и пристигаме. Защото разбира се, какъв Стоунър говори супер много и после има да едитва супер много. Преди да знае как ще го направи това нещо, но ще успеем. Ще скълпим нещата. Така че да, второто видео сигурно ще бъде качено няколко дни след това. И това е нещо много непредвидено. Много непредвидена разходка ще ви водим. Познайте къде. Питайте се да познаете в коментарите. Спрете това видео на пауза и пишете в коментарите къде ще ви водим сега. Ами да. Къде да е? Това беше, решихме на връщане, да, ако си взимаме нещо, това да е на връщане. Да. Да. За турист, супер много се впечатлих от това. На летището може да си миеш газа и да си резиш черти. Аз ще го хвана.
скъпи хора, тук сме, пристигнахме и е супер жегата, супер жегата. Видаме някакси, много яко, вълнуваш ли се? Да, много ли се спи? Супер. Много ли се спи? 24 часа, буквално пътуваме. От Пловдив, София, София, Дубай, Дубай, Мале. И не сме спали. И да, много яко. Ще се включа по-късно. Оборудвахме се. Няма да мъкнем като хамали. Лепкаме вече. Изчакваме трансферчето. Много якичко. Супер влага, супер жега навсякъде. Палмата сме. Много е красиво, е много готинко има. Вече видяхме първата ни цветна рибка. И сме много доволни. Да. Good morning. Good morning. Това беше всичко за днес. Реших да разделя три пъти на няколко видео, защото просто ще стане твърде много за гледане, защото аз снимам почти постоянно. И искам да ви бъде по-приятничко и по-интересно. Да, това е. Това е от мен за днес. Ще се видим утре, предполагам, ако успея да обработя видеото до утре. И така, ако този клип ви е харесал, натиснете лайк бутона. Ако аз съм ви харесвала и мислите, че имате някакви забавни неща, които да гледате при мен, subscribe бутона. И ако не искате да изпускате видеята ми в Малдивите, камбанката. С Викито мислим да направим tips and tricks за бюджетна екскурзия до Малдивите, защото нашата е такава. И това е. Чао и до утре.